Здравейте, вие сте с поредния епизод на София от София. Днес ще си говорим с едни изключително талантливи хора за магията в храната. Едно място, което събира традиционното и модерното и предлага уникално изживяване за сетивата. Ресторант Космос определено е бижу в кулинарната вселена на България. Космос за мен е едно динамично променящо се постоянно място, едно предизвикателство лично и за мен, едно много вкусно място. За мен е, не е само работа, за мен това е едно семейство, една обстановка, в която човек може да се развие. Ако имаш желание, искаш да покажеш нещо и искаш да научиш нещо, Космос винаги ще ти даде шанс. Днеска имаме 50 човека, като от тях има една 12-ка, една 10-ка и една 8-ца по-големи. Нямат предварителни менюта. А как реши това да ти стане професия? Стана случайно. Не съм искал да ставам готвач. Още от малък имам влечение така към готвенето. Не знаех, че с това ще се занимавам, но така се стекоха нещата. За мен камъка стежи на мястото и съм предпочел тук да се развивам. Работил съм предимно в български ресторанти, с което се гордея. Като завърших училище, се записах да уча естествени науки, но разбрах, че това не е моето. Това е една интерпретация на домат и сирене. Режем едно хубаво парче домат, 180-200 грама. Влечеше ме готвенето, кулинарията и реших да се пусна в това да пробвам. Влязох в кухня по обява и започнах. Домашно биволско сирене, едно голямо парче, да може да се надруби. Това е домашното кьопово. А как направи прехода от по-традиционната кухня към това, което правите сега в Космос? Влечеше ме fine dining като цяло. И през 2015 година заминах за Англия. По стечение на обстоятелствата, тогавашния главен готвач Георги Буйковски ми предложи да започна в Космос. Аз все още бях в Англия тогава. И търсех наистина fine dining и си викам, какво по-хубаво това да се прибереш в къщи и да работиш това, което искаш. И това е? Това е маринован лук, сладко кисел. Как ти мариновате лука? Ами, пропорциите са 1:2:3. Една част имаме захар, две части имаме оцет, три части имаме вода. Имаме една люта чушчица, тип чурбаджийска, просто маринована. Така, и тук имаме един доматен винегрет, който всъщност е, както ти казах, от остатъците от доматите, които смиламе на блендер. Овкусяваме ги с босилек, оставяме ги за една нощ да се председат и сега ще ти покажа всъщност каква бистра течност излиза, която пък има много вкус на домат. А от пълпа, който остава, дехидратираме го и си правиме пудра, която пък обратно влиза тук, за да може да го отцвети и да даде още повече вкус. И това е. Страхотно. И така абсолютно нищо от домата не хвърляме. Малко хрупкава сол, няколко капчици хубав зехтин и разбира се малко пресен босилек. Кои са твоите герои? Героите са всички, които работят тук на място, тия смени по 12, 13, 14 часа и с които правиме това нещо възможно. Героите в кухнята са продуктите.
гледаме всичко да бъде с ясен произход от малки производители, фермери. Как намирате тези производители? Ами търсене постоянно, чрез колеги, чрез контакти, обикаляне из страната. Това е една много приятна част. Какво ти харесва? Какво намираш там, така като пътуваш из България? Винаги намираме по нещо ново. Някой продукт или някоя рецепта и изключително вдъхновяващо. Това ми е любимата част от нещата. Пътуванията, запознанствата с тия хора, нали, обмяната на опит. А откъде ви идват вдъхновенията? Вдъхновение може да почерпиш от всякъде общо взето. Било то от хора, било то от природа, книги, от разговори, ако щеш. Лично за мен е от всякъде, от живота, от преживявания, емоции, от всичко. Няма точна рецепта за вдъхновение за мен. В сряда пускаме трите нови неща. Разядка, салата и патладжан на мястото на аспержите. Вдъхновяваме и предизвиква продукта и също толкова ме вдъхновява и предизвиква екипа, защото важно е да можеш да готвиш, но е важно да можеш да работиш с хора. Всички знаем, че в кухнята сме повече, отколкото семейства си и трябва да се умеем да работим един с друг и трябва да извличаме положителните качества на всеки един от нас. Днес сме доста хора, така че вади се всичко, подрежда се, чисти се и се подрежда обратно. Добре, банда. Бай, а? Действам? Да. Айде. С годините съм изпитвал доста трудности в нашата професия, но за миг не съм се замислил да сменям попрището, защото просто не се виждам да правя нещо друго. Постоянно ме мотивира, постоянно ме стимулира. Чувствам някакво удовлетворение от себе си и се чувствам полезен. Не мисля, че в друга сфера ще е така. Ще направим едно пиле, което е ново в менюто. Липсваше някакъв въглехидрат и прибавихме синдермьо. Синдермьото е един продукт, който се прави от царевично брашно, в Родопите го правят, с голямо количество масло и с голямо количество зряло сирене. Ние го правим с сирене смилян. Готви се на супер слаб огън и се бърка доста продължително време. А това е? Това е един глейз, който сме направили от пилешки бульон. Вътре има малко балсамико от сини сливи, за да има лека киселинност и лека сладост. И бредсо. Ферментацията добавя омами, има лек вкус на карамел, на кафе. Да. И малко ферментирали люти чушки за лютивина. Идеята е с това нещо да вкусим е това теринче, което е направено с останалата част от бутчетата и каквото остане като месо, с дюксел от гъби. Виж как изобщо не залепва. Това е заради голямото съдържание на масло вътре. Така. И това е? Това в момента е прясна манатарка, която е борова, защото не всяка манатарка е подходяща за консумация сурова. Това е синдермьото, което ти казах, леко запечатано. Разпределяме гъбките, паче крак и манатарка. И соса, който е направен от пилешкия бульон, който е, нали, от кокалите. И лимонена върбинка после инфузираме в този пилешки бульон, защото и пилето, и гъбките обичат масло, обичат лимон, обичат чесънче. Сега ще добавим и едно олио от левурда. Това е олио, което сме си съхранили от когато имаше прясна левурда, сме я направили на олио и може по този начин да си съхраняваме, защото е супер наситен вкуса, цвета също. И това е един заешки киселец, така му казват, който добавя лека киселинност на ястието. Добро, добра ядост, то остане.
Кое ви отличава? Това, че се занимаваме с много ферментации, това, че наблягаме изключително много на домашно производство, на хляба си правим сами, питите си правим сами, турши, оцет домашен си правиме. Философията ни за храна като цяло, отношението към продукта, към храната, креативността в ястията. Малко сме out of the box. Хората, които работим тук, всички сме с една идея и тя е всеки един от нас да расте. Това е много важно за един готвач, да не ти слагат граници.